Йордана през целия си живот отгледа сама дъщеря си. Винаги се стремеше да осигури на Габриела по-добро бъдеще, за да има тя по-щастлив живот от майка си. Живееха в малко село в България, затова Йордана всеки ден се изморяваше от работа и грижи за детето. Ставаше рано сутрин, приготвяше закуска, после отиваше на работа, работеше до късно, а вечер се връщаше вкъщи и отново поемаше домашните задължения. Съдбата й можеше да бъде различна, ако не беше първата й любов. С Георги се срещаха 3 години. Той й обещаваше, че ще се оженят, но когато Йордана разбра, че е бременна и му съобщи новината, Георги се уплаши от отговорността и изчезна. От тогава тя никога повече не го видя. Дъщеря си отгледа като истинска принцеса. Никога не позволяваше на Габриела да работи тежко в градината. Искаше дъщеря й да не свиква с изтощителния труд, а да се научи да цени и уважава себе си. Габриела беше различна от другите момичета в селото, имаше тъмна коса, дълги гъсти плитки, големи изразителни очи и красиви черти на лицето. Беше много възпитана, добра, винаги готова да помогне и никога не спореше с възрастните. Всички в селото се възхищаваха на нейното възпитание. Майка й винаги й казваше, че трябва да се омъжи за богат и грижовен мъж, който да бъде нейна опора и защита. Да не й се налага сама да се грижи за домакинството и да отглежда деца. Но нещата не се развиха така, както искаше Йордана. В един студен зимен ден Габриела се готвеше да отиде на работа в близкия град, но заради силния студ всички автобуси бяха отменени и по-и се наложи да върви пеша 10 км в едната посока. По онова време беше на 19 години. Същия ден по същия път минаваше с колата си Стефан, неин съселянин, и предложи да я закара. Стефан беше истински мъж, който сам отглеждаше двете си дъщери. Тяхната майка ги бе изоставила и заминала в чужбина. По време на пътуването те говориха много и разбраха, че искат да се виждат отново и отново. Така започнаха техните отношения. Често се разхождаха заедно, а Габриела често оставаше да нощува при Стефан. Но Йордана беше категорично против тази връзка. Това не беше животът, който бе планирала за единствената си дъщеря. Въпреки това Габриела не я послуша. Беше и тежко, че майка й не я подкрепя. Омъжи се за Стефан и се премести при него и децата му. От тогава майка й престана да общува с нея. С времето нещата за Стефан се подобриха, купиха си нова кола. По-късно им се роди син. По-големите му сестри много се радваха на братчето си и винаги помагаха на майка си в грижите за него. В семейството им цареше щастие, но Габриела тъгуваше, че не е разговаряла с майка си толкова дълго време. Затова със Стефан решиха да я посетят. Първоначално Йордана ги посрещна хладно, но с времето разговорът се отпусна. Те си поискаха прошка, прегърнаха се и си обещаха повече да не се карат и да живеят в разбирателство.